Десетки земеделски производители в Силистренско от миналата есен чакат да си получат парите за продадено зърно, съобщи Българското национално радио. Припомняме, че фирмата Прекупвач дължи милиони на земеделци от Добрич за пшеница, царевица и слънчоглед. Миналата есен те се жалваха, че предаденото за съхранение зърно в базата на фирма Манекс с управител Миглен Манев липсва, а те нито са били уведомени, че е изнесено от силузите, нито са получили пари за него. Земеделците са на ръба на фалитът, търсят подкрепа от държавата, съобщава кореспондентът на радиото от Силистра. От офиса на Манев заявяват, че е предал за медиите съобщение, че въпросът ще се реши в съда, че това били частни търговски взаимоотношения и фирмата била в затруднение. От окръжна прокуратура в Силистра потвърждават, че се извършват проверки по подадените жалби, включително по прехвърлено от Добрич дело. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.